Тонка, здравей! Ти участваш в ТАВ телефонни базици. Кой е най-известният човек в телефона ти? Тиран Василев, той е световна звезда, няма как. Предизвиквам те да му се обадиш и да му кажеш, че последното нещо, което е качил, въобще не ти харесва и ще го отпоследваш. Няма никакъв проблем, то наистина последното нещо хищ не ми хареса. Така че ще му го кажа с кеф. Как ти Илиев? Брат, искам нещо да ти кажа принципно. Не искам да го кажеш веднага, брат. Брат, това последното стори, къде си го качил. Хича ме кефи, брат, и честно да ти кажа, направо съм те отпоследал и повече не искам да имаш някаква комуникация с мен, честно. Не е хубаво, брат, това къде го правиш. Кое е, бе, брат? Това последното е много грозно, брат. Кое е последно? Това къде си го качил? Последно стори. Да, брат. С Ина. Каква Ина, бе, брат? Ти лут ли си, бе? Какво е друго стори? Погледни си в телефона, бе, брат. Нямам други сторите. Имаш. Нямам други сторите. Брат, докато не го махнеш, брат, не ме търси наистина, ай. Какво стори, бе, брат? Брат, не знам, сигурно без иска си го качил, аре, брат, чао. Много си тъп. Чай, че си гледам телефона, няма нищо тъп. Последвайте ни за още ТАВ телефонни базици.